И здрасти хора, аз съм Теодор Колев и сега ще ви покажа нещо, някакви мои нови неща. Нови неща, смисъл мои. И ще ви покажа, аз знам какви са, но са готини неща. Добре, това, и те са стикита и един меч на душите, който аз съм направих, но съм го кръсил по друг начин. Добре, това тук, както виждате от новите стикита, не знам дали са нови, дали сте ги виждали, но ги има тук и са готини. Това е някакво извънземно. Всъщност аз печелих едно от специалните нови стикита. Прозрачно е, вижте. Тук може да го залепа. Вижте, готино е, на мекефи. Сега ще ви покажа третото си ново стики. То е едно като белена шоколадова пирамида, само че не е такова и е розово. Добре, ще ви кажа кое си купих сам и кое спечелих от техните оферти. И това тук е... това тук е... това го си го купих, и това го спечелих. Те и трите са ми отнес. И е това го спечелих. Добре, сега ще ви покажа новия си меч на душите, който е много як. И го кръстих меча на телепортите, защото виждате, тук не стои някакво кръпче с, например, Джей или някоя ниндите. Сложих едно такова от комплекта с каменните войни резервно и е готино. Може и в... Аз мисля да направя филм, не съм сигурен, но мисля да направя филм такъв за Лего Нинджаго, но евентуално ще направя. Не мисля да правя. Очаквайте, че може и да направя, може и да не. Не съм сигурен. Ако ще направя, ще ви кажа в някое друго мое видео. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се за мен и чао. И виждате меча. И тук е Джей. От комплекта с дракона му. Ой, не съм... Аз нямах канал и не ви показах едно много, много старо мое лего, но не е много старо, смисъл от един месец ми. Това ми е Lego Nexo Knight. Не ги събирам, но ми харесва това. И гуд! И надявам се клипа да ви хареса отново. Чао! Чао! Чао-чао! И да се абонирайте за мен. Харесайте клипа, коментирайте го и чао!